Добър вечер и добре сте дошли в молитвения дом. Сега нека с молитва да поканим Бог между нас. Господи Исусе, колко много сме ти благодарни, Татко, че се намираме в молитвения ти дом. Боже, благодарим ти, че сме прекарали една седмица в трудности, в борби, Господи. Сега те молиме, Татко, да ни простиш, ако с нещо сме те наскърбили, наранили. Господи, сега моля те, как сме тук един ден така да застанем на новата небе и на новата земя. Отче, моля те сега, присъствай с Духът си между нас. Нека, Татко, всеки един да разберем онова, което си приготвил тази вечер да ни кажеш, Татко. Господи, благослови нашият пастор и ти говори чрез него, Отче. Моля те, Татко, нека в това трудно и последно време да приготви народа си, Господи Исусе. Моля те сега, Татко, присъствай между нас. Оставаме се в Твоите ръце, ти ръководи този час. И нека ти позволим, Татко, да вършим волята, която ти желаеш. Амин. Сега ще чуем песен. Суета,
нещо църквата ти, Боже, ще ура. Сега стоя пред теб, аз на колене, ти единствена надежда си за мене. Отвори ни ти твоите врати, за да дойдем, Боже, ние в храма ти. Сега стоя пред теб, аз на колене, ти единствена надежда си за мене. Отвори ми ти твоите врати, за да дойдем, Боже, ние в храма ти. За да дойдем, Боже, ние в храма ти. Амин. Скъпи Божии синове и дъщери, преди Господ Исус Христос да дойде и ни вземе у дома, нашите опитности ще говорят за това какъв е нашият Бог, какви сме ние в този свят. И нека да помним всички, че онова, което се случва тук, се отразява на небето. Говори се за нас и тук, но се говори за нас и на небето. Винаги съм си мислил какво знаят на небето за мен и теб. Знаят много повече, отколкото може да си представи всеки един от нас. Преди Господ Исус Христос да дойде, нашите опитности не само ще говорят за това кой е Бог и кои сме ние, но трябва да знаете, че всичко това, което ние преживяваме, натрупва този дълбок опит на онази покорност в Господа Бога, която ще ни прави силни в края на времето. Защото Господ Бог чрез опитности, които преживяваме, пречупва онзи нрав в нас, който спъва работата и ръководството на Святия Дух. 2 Коринтияни 7 глава 5 стих апостол Павел казва нещо, което ми направи дълбоко и силно впечатление. Искам да го прочетем заедно. 2 Коринтияни 7 глава 5 стих апостол Павел говори за борби и страхове. Нека да го прочетем. 2 Коринтияни 7 глава 5 стих. 2 Коринтияни 7 глава 5 стих. Защото откак дойдохме в Македония, плътта ни нямаше никакво спокойствие, но отсякъде бяхме в утеснение. И сега внимавайте, така заглавих и темата си. Отвън борби, а отвътре страхове. Дали наистина Божият народ може да осмисли това, за което апостол Павел говори? Как е възможно един мъж на вярата, силен мъж, познавайки го безстрашен до край, изведнъж да ни говори, че се страхува, че душата му е в утеснение, че има смущение в него, че нещо се е случило? Приятели, ние трябва да внимаваме, когато четем Библията, трябва да видим какви страхове има в апостол Павел. По-страхлив ли от мен? Как мислите? Аз или той сме по-страхливи? Библията днес ще ни разкрие това. Никак не е било лесно на апостолите да живеят и проповядват Евангелието, и това е докладът на апостол Павел, като казва какво се случва в него, въпреки че той има вяра в Христос, въпреки че чакаме второто пришествие на Христа. Отвън борби, отвътре страхове. От сутрин до вечер страх, утеснение и гонение. Обикновено ние това знаем за апостолите. Само че, скъпи приятели, на пръв поглед това говори стиха. Когато обаче задълбочим нашият поглед върху истината, такава каквато Бог ни я представя, ние ще видим по-различни неща. Понякога си мислим, че щом имаме вяра, ние трябва да сме безстрашни хора. Когато имаме вяра, считаме, че ние ще можем да не се страхуваме нито пред гонения, нито пред страхове. Не знам дали ви се е случило да се боите толкова много, въпреки че имате много вяра. Това е естествен рефлекс на организъмът, на тялото ни. Но ние виждаме, че това естество и естествено онова, което се случва в нас, е послание, за да водим
един спокоен, духовен вървеш в истината, която Бог ни е представил. Колкото по-смислено живеем днес, когато Господ Бог ни е поканил да сме Негови верни синови и дъщери, толкова по-скоро ние наистина ще преживееме тази опитност, която ние ще изпъдиме тези страхове и тези ужаси, които преживяваме в нас. Но ако трябва да питам от тогава до сега, колко по-смислено живеем днес? Колко по-смислено живеем изобщо като християни? Ти можеш да избереш какъв живот ще водиш. Дали ще плачеш или ще се радваш. Ти избираш какво искаш. И ние избираме, сутрин заставаме пред Бог и казваме: Господи, днес, и някой ще реши, че цял ден трябва да бъде като представител на страдалците. Страдалец от сутрин до вечер. Някой ще се събужат с мисълта: аз днес трябва да побеждавам. И това ще бъде мотивиращият фактор. Той трябва да върви напред и да побеждава. И да не се огъва пред нищо. Ти можеш да избереш какъв живот ще водиш. Дали ще плачеш или ще се радваш. Дали ще покажеш изтощение или дълбока радост. Това е много интересно. Много ми е хубаво, когато виждам свежи хора. Ама свежи хора. Вярно, проблеми до тука. Ама той е свеж. Той разчита на своя жив Бог. И той казва: моят Бог, който е жив и знае всичко за мен, ще ми помогне. Силата ми е от Господа. Има хора, които какво като силата ти е от Господа? От сутрин до вечер увка, пъшка, изтощава се, уморява се, не може да върже двата края и непрекъснато само смущение и борби в него. Ние сме обаче, скъпи приятели, поканени да бъдем народ на радостта. Споделяхме го в една от проповедите ми. Поканени сме за това. Та хората, виждайки нашата радост, да искат да я опитат. Помня, когато аз трябваше да идвам на църква, бях просто едно малко дете, 15 годишно момче. Тези да не ми се обидят, които са на 15 години. Пораснали сте, верно, пораснали сте. Обаче, като станете на моя възраст, ще разберете какво имах да кажа. И Библията ни казва, че ние сме поканени, за да може нашата радост, нашият триумф, да бъде този, който ще мотивира хората да дойдат при Господа. Помня, когато бях млад и дойдох в църквата, виждах, че хората имат проблеми, но бяха много спокойни. Виждах, че сме различни, но все пак заедно. И това ме мотивираше. Това ме дърпаше към църквата. Много ме дърпаше. Исках много да идвам на църква. Сърцето ми копнееше за това. И сега, когато Господ отново иска да ни даде този пример, тогава трябва да знаем, че хората, които ще видят нашата радост и естествено триумфалният ни живот, те ще искат да избират тази вест, защото всичко, което си струва, е това. А онова, което се предлага в света, вече виждаме, че не струва. Мнозина не могат да поканят истинската страна на християнството. Защото, казах да поканят, да покажат, защото, скъпи приятели, ние не сме преживяли това истинско християнство. Кой живот е по-щастлив? Искам да питам църквата. Светският или християнският? Но да си признаем, дълбоко в сърцето си искаме да сме малко светски така. Те имат повече време за купони, светските хора. Като че ли по-спокойно живеят от нас. Не се интересуват от нищо. Ядат, пият, утре ще умрат. Това е девизът им. Да, ама и християните така живеем. Искаме да сме като светските хора, пък като дойде Христос, падано да ме изпаси. Само че, скъпи приятели, светският живот ни показва, че няма нищо смислено, няма нищо, което наистина да може да бъде пълноценно без Христос. И тогава Библията казва, че е гонене на онези неща, които са толкова суетни, и гонене на вятъра. Ако християнският живот наистина е живот на щастие, тогава защо ние сме с дух, който е отчаиващ, а не с дух на радост? И тогава Библията казва, ние трябва да бъдем с дух на победа, на щастие и веселие, с този дух
ние ще продължим не само пътя си на земята, но ще продължим и на небето. Много ми е интересно. Говориме си с моята съпруга, дано сега внучката ми още не говори, не знаеме характера, но поне сега само щом си отвори очите, усмивката до тук. Дано така да задържи завинаги. Дали обаче ние умеем да покажем на хората радостта ни от това, че идваме при Бога? Айде ела на църква, ще видиш колко е хубаво, ама на теб не ти е хубаво. И те казват, бе, не знам. Дали да дойда, не знам. Така, приятели, християнството трябва да бъде наистина водено от духът на радостта и победата, духът на щастието и веселието, защото ние с този дух ще отидем на небето. Това е много интересно за мен. Ангелите знаят и за мен, че съм човек, който обичам да се смея. Обичам винаги хубавите неща, веселите и спокойните неща. Павел ясно казва какво ще ни тревожи и нас, както и него го е тревожило сега. Приятели, забележете какво го тревожи него. Павел е водил борби и битки с юдеи, езичници, но Библията ни казва, че най-големите борби, които Павел е трябвало да води, са били вътре в църквата. Това е най-тежкото нещо, което можем да преживеем. Светските хора не разбират. Оправдаваме ги с глупостта им и това, че са пияни от време на време и говорят някой път и ни засягат. Казваме, остави го пияне. Какво да кажем обаче за християните, които са вътре и някой път са опиянени от нещо друго. И вместо да сме братя, ние водим борби, битки и след това сърцето ни е в страх. Павел е водил борби и битки с юдеи и езичници. Но, скъпи приятели, най-тежките борби винаги са се разигравали в църквата, сред Божият народ, сред онези, които чакат спасение от Господа. Най-страшните и големи битки са се водили и ще се водят до краят на времето в църквата между братя и сестри. Няма да ни е толкова страх от папата, но ще ни е много страх от брати и сестри в църквата. Това е много интересно. Това е тревожило и апостол Павел. Това ще тревожи и мен и теб. И сега, ако трябва да ви питам една истина, която я знаете, кой ще предава църквата? Папата? Че той какво знае за мен? Може да прочете автобиографията ми, откъде съм и кой съм, но познава ли ме така да близо? Не. Но моите братя ме познават и знаят моите силни страни, знаят и моите слаби страни. Усложнени гонения, и Библията казва, от кого може да помислим днес? Нека да прочетем какво е притеснявал апостол Павел, какви борби е водил и какви страхове е имал в него. 2 Коринтияни, 7 глава, 6 стих. Но Бог, който утешава смирените, утеши ни с дохождането на Тита. Приятели, каква му е била болката и притеснението? Абе, един брат го няма. Няма го брат Тит. Няма го. И искам да го видя. И това беше борбата му. Борбата му за братята и сестрите и страховете му за онова. Дали те не са отпаднали по пътя? Дали те не са тези, които ще са се отрекли или ще са отказали от пътят на истината? Неговите страхове бяха за неговият ученик. Неговите страхове бяха за тези хора, с които той работи, да им подари дълбоката истина, която Христос е подарил на него. Неговите страхове са, когато има празни столове в църквата. Питам днес църквата, питам и себе си, страхуваме ли се, когато виждаме празни столове? Библията казва, че трябва да се страхуваме, ако сме с духът на Павел. Притесняваше се, когато някой стол е празен. Приятели, това ме безпокои твърде много, трябва да си призная и мен. Винаги съм се смущавал. Щом има празни столове, духът ми не е спокоен. Страхове, притеснения. Особено ме е страх за новите ни брати и сестри и приятели. Не знам как се приемате като част от църквата, но винаги съм се смущавал и съм се обърквал, когато някой го няма. И знаете ли, когато дадох Господна вечеря, гледах непрекъснато кой идва, кой идва, кой идва, кой взима, кой взима. Но идваше хора, които не са дошли, не са дошли, не са дошли. И тогава апостол Павел казва, бях притеснен за този брат.
Бях в страх за него. Водих борба в сърцето си за него. Дали Тит ще може да го види отново? Така, приятели, когато говорим за тези дълбоки истини, ако ние сме семейство и в църквата, щом един го няма, тогава Библията ни казва, ние трябва да бъдем разтревожени всички, не само пастора, не само един човек. Разтревожени ли сме, когато един го няма? Даже някой път и не го забелязваме. Даже някой път и не знаем кой дошъл, кой не дошъл. Пък като не е дошъл, много му здраве. От вратата е отворена. Ако иска да дойде, ако не иска да не дойде. Само че Павел казва, тревожих се за това. Много исках този брат да дойде. Притеснявам се за него. Приятели, когато ставаме част от една църква, ние трябва да се обичаме толкова дълбоко, че наистина да почва да ни тревожи, когато някой от нас го няма. Когато някой близък ти закъснее и не може да се прибере у дома, какво мислиш за него? Обикновено хората казват, дано да не ти се случи това, което мислят най-близките ти за тебе. Защото те винаги мислят, ще умре, нещо ще му се случи. И когато дойдат обаче светските хора, казват, не се притеснявай, бе. Може да е изпуснал влака, може да е направил това, може нещо да се е позабавил, може да говори с някого. Виж как мислят другите хора, ама близките, веднага мислиме, край, нещо има сериозно. Нещо му се е случило. И тогава Библията казва, че така трябва да мислим за братята и сестрите ни. Да ни боли, защото някой от нас не само отсъства, но се и забави. Колко хубаво е за някого от нас да го потърси някой от църквата. Братко, звъним по телефона някой път. Абе, не те видях, къде си? Хубаво ли ти става на сърцето? Някой ме търси. Някой го е грижа за мен. Това е цялата ти църква. Някой може да ти се обади и тази вечер. Да те пита как прекара в църквата. Някой може да ти покани на гости, за да сподели обяда си утре с теб. Питам, ние семейство ли сме днес като църква, като народ Божий? Можем ли наистина да копнеем един за друг? Кой липсва от нас? Я се огледайте, кой липсва от нас? Може би са в другата зала. Как те посрещаме тук? Бог иска да ни научи, че в църквата трябва да те посрещнеме като едно семейство с радост, с загриженост, с умиление в сърцето. Когато погледнеш към някого, който влиза в църквата, как гледаш към него? С умиление, с радост, дълбоко в себе си, възхищаваш ли се на това, което Бог дава да преживееш с твоите братя? Ние трябва да знаем, че не само ще се радваме, че идват хората, но ще се радваме, че можем и да ги изпращаме, да показваме колко сме близки един за друг. Някои си остават винаги незабелязани. Това е много интересно. Има си хора години наред, ама абсолютно незабелязани. Питаме някой път, мен дошъл ли, не знам, дяконите не знам. Като го питаме него, казва, бях там. Е, как ние не те видяхме? Допускам, че е дошъл. И няма да забравя, ще повторя една мисъл от една стара проповед. Няма, случи ми се истински това. На една сестра казвам, сестро, бе, не те видях в църквата. Ей, пасторе, аз съм там, ти къде си? И аз казвам, ами, не знам, казвам, може би съм отсъствал малко. Аз вика съм там, теб те няма. Брати и сестри, по-комично. Не гледах с презрение към нея, просто се засмях. Но наистина трябва да ни боли, да покажем загриженост. Колко дълго бих останал в църквата, скъпи приятели. Винаги обичаме да оставаме там, където сме приети, където ни харесват, където ни обичат. Където непрекъснато се опитват хората да ме подкрепят, да ме благославят, а не да ме унижат и непрекъснато да ми бъркат в очите. Затова много хора не искат да остават в църквата, защото не могат да намерят среда сред нас. Научили сме се Божият народ повече какво да правиме, да бодем, отколкото какво да правим, да прегръщаме, отколкото да покажем отношение. Често пъти дявола знае какво да прави, за да обесърчава, като вкарва в умът на някого мисълта, кой ме забелязва в църквата? Кой се интересува от мен? Повече няма да ходя на църква.
И хората се обиждат и не искат да идват на църква. Дали ни липсва или просто не го забелязваме? Във 2 Коринтяни 2 глава стих 12 и 13 тук апостола дава още по-голяма светлинка за страховете, които е изпитвал за този брат, но нека да чуем какво споделя точно Божието Слово. 2 Коринтяни 2 глава четем стихове 12 и 13. А когато дойдох в Троада да проповядам Христовото боговестие и когато ми се отвори врата в Господното дело, духът ми не се успокои, понеже не намерих братци Тита, а като се простих с тях, отпътувах за Македония. Нашето сърце е пълно с безразличие, защото нещо друго може да ни завладява отвътре. Обаче апостолът беше неспокоен. Бях неспокоен за брат ми Тита. Дали съм неспокоен днес за някого от моето семейство? В нормалните християнски отношения те не са причина да охладнем към старите чинове. Дяволът пък играе с друга игра. Обича, ама не обича старите. Много са лоши. Брати и сестри, има ли такава мисъл и при нас? Дали е време, когато старите ни дразнят повече, отколкото да ни радват? Може много пъти да не сме в съгласие с старите. Но ако не ни липсват, скъпи брати и сестри, точно старите хора, за които днес говорим, тогава ние не сме се научили урока на задълбочено и истинско християнство. Ако не ти липсват и млади, и стари, тогава имаш проблем в сърцето си. Ти не си християнин. Липсват и ти, братята ти и сестрите ти от църквата. Няма да забравя един лектор, няма да кажа името му, един пастор, известен, не от България, идва и изнася семинар пред нас пасторите и ние го питаме, добре де, какво да правим с старите членове? Той казва, аз с старите не се занимавам. Занимавам се с младите. Какво да правим ние? Вярвам, че не е било мисъл там, не ги обичайте. Но от тогава трябва да помислим. Дали ще търсим старите ни брати и сестри или не ни се занимава вече с тях? Ама те са от 30 години, какво да му говоря аз на него? Ама той какво вяра си гледа работата? Брате, това Господ не те е научил така да правиш. Откъде е дошла тая мисъл в сърцето ти? Забравяме ли, че те имат нужда от нас? Някой твой брат, когато от време на време така можеш да погледнеш накриво, той може би най-много се нуждае от тебе. А ние това не го забелязваме. О, той знае да се моли, знае да чете библейски, да ги знае, преподава библейски. Какво да го му кажа аз? Забравяме, че всеки човек има нужда от друг човек. Става ни неудобно да отговаряме на стари чинове. Често пъти ми се случва, старите чинове някой път показват презрение, верно е. И на мен ми задава въпроси, пасторе, колко време още ти остава? След колко време ще те преместят? И то боли, и то боли, и то боли. Сено ти казват, абе, айде, няма ли си тръгваш вече? Па не те ли е срам, па тръгвай си. Братя, нямате ли нужда от мен? Питам тези, които задават подобни въпроси. Болка, болка и болка. Омръзваме ли вече на братята си? Винаги се питам, те имат ли нужда от нас? Те имат ли нужда от нас? Имаме ли ние нужда от побелелите коси и треперещите им ръце? И такава мисъл мина през главата на някои хора, няма да забравя. Когато затворихме църквите поради пандемията, беше ни наложено вече от здравния министър, знаете добре, и дойдоха веднага мъдреци, които казаха, брат, хубаво е да пуснем младите в една смяна, старите в друга смяна. И вътре в главата ми една мисъл, веднага ме подсети Моисей, когато му казаха, бе, ние ще ви пуснем тия, пък тия ще ги задържим. И млади, и стари ще вървим заедно.
Няма как да си позволя подобно нещо. Айде старите наказания, или младите само млади, или само старите ще дойдете на богослужение. Да не даде Господ това, някой да си го помисли. Това е дяволската цел. Е, сега с старите ще се събереме, па ние сме млади. Приятели, знаете ли, много бързо ще ви побелеят косите. И сега, когато ми казват, абе, ти си малко по-остарял, така. Кой аз да съм остарял? Да, ама свидетелството го нося със себе си. Не съм се боядисал. Естествено бял коса. Така че, ние трябва да имаме нужда и от млади, и от стари. Затова дявола ще се опита да вкара в спор и младите с старите, и старите с младите, за да може да не се обичаме помежду ни. По времето на пандемията аз имах нужда и от младите, аз имах нужда и от старите. Когато виждах някой брат, за мен беше тържество. Когато виждах някоя сестра, за мен беше огромна радост. Когато виждаш някого от църквата, трябва да бъде празник на сърцето ти, защото това е семейството ти. Дяволът обаче не иска по подобен начин да мислим. Не бива годините да вмирисват отношенията ни, братя и сестри. Не го забравяйте това. Колкото по-дълго живееме с старите, от време на време се поскарваме, 2-3 пъти говорят думи против мен, може би на следващите такова ще има още малко спор и на петата година ще кажа, стига вече, всяка връзка я прекъсвам, защото прекали. Нашата грижа и тревога един за друг трябва да е по-голяма от всякога в този живот. Тревога! Имам нужда от вас, брати и сестри мои. Не знам вие дали имате нужда от мен. Липсват ми моите братя по-възрастните, с болка го казвам. Липса ми брат Зафир. Липса ми брат Дани. Липса ми брат Живко. Липса ми брат Драган. Липса ми брат Евтим. Липса ми брат Симеон Колев. Липсват ми. Колко още да изброявам? От сестрите. Сестра Роза. И колко още сестри? Колко сестри, които бяха по-стари, по- опитни в живота и аз се учих от тях. Липсват ми тези хора. Да, обаче дявола казва, докато сме живи, не трябва да си липсваме един на друг. И ние вместо да отидем при тях, ние бягаме от тях. Какво е отношението ни към тези, които са с побелели коси, а пък на старите към тези, които са по-млади? В една църква си справиха на едно заседание един възрастен мъж и казал: младежите ни прекалиха. С какво? Ами носи дълга чанта, толкова дълга, че и се удря на коленете. Имаше такава мода, ако помните. Дълги чанти, толкова дълги, че се удряха в коленете. Тогава пастора каза: братко, ако ще каза да се влачи на земята, чантата й, на мен тези млади хора ми трябват. Дявола винаги ще се опита да създава брожение между нас, между младите и старите. Така, липсват и ще трябва да липсват на всички, които са се научили да обичат. Във 2 Коринтияни 7 глава, сега обаче от 7 стих надолу, малко повече прочит, ще се опитам да бъда по-бърз, но все пак да стане ясно. 2 Коринтияни 7 глава, от 7 до 16 стих, четем какво ни казва Библията, от 7 стих до 16. И не просто дохождането му, но и поради утехата, с която вие го бяхте утешили, като ни извести копнежа ви, плача ви, ревността ви за мен, така, щото още повече се зарадвах, защото при все, че ви наскърбих с посланието си, не се разкаявам. Ако и да бях се поразкаял, когато видях, че онова писмо ви наскърби, макар за малко време, сега се радвам, не за наскърбяването ви, но защото наскърбяването ви доведе до покаяние, понеже скърбяхте по Бога, да се не повредите от нас в нищо. Защото скръбта по Бога докарва спасително покаяние, което не причинява разкаяние, но светската скръб докарва смърт. Защото ето това, где се наскърбихте по Бога, какво усърдие породи във вас, какво себеочистване,
какво негодувание, какъв страх, какво ожидане, каква ревност, какво мъздовъздание, въздаване. Във всичко вие показахте, че сте чисти в това нещо и тъй, ако и да ви писах това, не го писах за да обикна, нито заради обидения, но за да ви се яви пред Бога, доколко имате усърдие спрямо нас. Затова се утешихме и в тая наша утеха, още повече се зарадвахме поради радостта на Тита, загдето вие всички сте успокоили духът му, защото ако му съм се похвалил малко с вас, не се засрамих, но както всичко, що ви говорихме, беше истинно, така и похвалата ни с вас пред Тита излезе истинска и той още повече милее за вас, като си спомня послушността на всички ви, как сте го приели със страх и трепет. Радвам се, че във всичко съм насърчен за вас. Радвам се, че вие приехте брата, радвам се, че вие го насърчихте, радвам се, че той ме насърчи, радвам се, че църквата е насърчена, радвам се за вас. Може ли да се радваме един за друг? Много от успехите на църквата идват от изобличение и назидание. Мъдрият приема съвети, глупавият се сърди. Съвети, учение, препоръка, наставление – това са средствата и методите, които Бог благоволи да ни помогне на всички в църквата. Идваш тук не само за да те похвалиме, някой път ще ти кажем, брат, не така. Това не е достойно. И дано това те върне в пътят на истината. Ако всичко приемаме в Божие име, то ще изгражда. Бог не забравя, че ние, скъпи брати и сестри, сме от път. Бог знае, че ние сме ревлювци. Той знае колко бързо може да сменим настроението си. Само за минутка. Само една дума. И веднага вече се променя всичко в нас. И Бог знае, че сме от път. Затова Господ не наказва веднага, а дава време да осмислим това, което преживяваме. Псалом 78, стих 32 до 35, четем. Псалом 78, от 32 до 35, четем. При всичко това, те следваха да се съгрешават и не вярваха поради чудесните му дела. Приятели, интересно е. До 35 стих четем. Затова той изнуряваше дните им със суета и годините им със ужас. До 35. Когато ги умъртяваше, тогава питаха за него. Та изново търсеха Бога ревностно. И спомниха, че Бог им беше канара и Всевишният Бог техен изкупител. Много интересно. Библията ни казва, че когато им се случваха случки, чак тогава се сещаха кой е техният Бог и към кого могат да се обърнат. Когато обаче се отпускаха, тогава Библията казва, че Господ трябваше да им даде дисциплинираща мярка. И това, което им се случваше, не всеки път беше добро за тях, но поне изграждаше народа да се върне отново в пътят на истината. Бог предвидя всичко за своите люди, а ако те разчитаха на неговата сила, на неговата мощ, тогава винаги можеха да бъдат силни. Сатана атакува слабите ни места, но не бива, скъпи брати и сестри, ние да бъдем победени и да се оправдаем, че сме слаби. Защото трябва да разчитаме на Бога. Еврейският народ се проваляха всеки път. Но отново Господ показваше милост към тях и се опитваше да ги възстановява. Може би имаш сфери в живота, в които си пълна пародия. И само Бог го знае. И Бог желае днес да ти помогне. Да успееш. Да се изправиш. Да кажеш, силен съм. Чрез Христа съм силен. И да продължиш пътят напред. Сатана атакува слабите места. Дявола знае къде може да ни победи. Но пък има едно нещо. Той може да дойде, за да атакува слабите ни места, но ние ставаме силни, когато се облегнем на Христос. И тогава силата ми в немощ се показва съвършена. Благодаря ти. А ако днес водим нашата битка срещу някого, тогава не мисли себе си, че си прав.
не си впечатлил небето, повярвай ми. Водиш ли битка в сърцето си? Още не можеш да обикнеш някого от съседите ти. Още не можеш да обикнеш някой, който ти е направил проблеми, са ти изгонили от работа. Още не можеш да обикнеш някого, който ти е направил проблем в църквата. Още не можеш, но помни, ако водиш такава битка, не си прав. И затова Господ казва, че не бива да продължиш така. Научи се да обичаш, ако и да ти оромват авторитета. Винаги съм си мислил, как хората гледат на мен. Някой път излезат хора, говорят, пастора, толкова боли. И какво ще предприемеш да правиш ти? Ти какво ще предприемеш да правиш, когато говорят по твой адрес? Веднага търсим очна ставка. Дай сега да видим тук. И ти му казваш, абе, черен ли съм, бял ли съм? Лошите хора са като въглена, знаете това. Ако не те опарят, ще те очернят. Така че къде си тръгнал да убеждаваш някой за нещо? Христос ясно им каза, че в него нямаше вина. Но заради това, че хората просто бяха непокаяни, нищо друго не ги удовлетворяваш, освен да бъде унизен и да бъде умъртвен на кръста. Това са дяволските практики в живота, приятели. Ако той прехвърли този дух в нас и ние да мразим, ние да гоним, ние да не харесваме и ние така да ставаме съучастници в делото на Сатана с поведението си срещу християните, тогава Бог пита, какъв народ сте вие? А какъв народ сме ние, такава и църквата ни днес. Не можем да се хвалим с църквата. Но пък, скъпи приятели, можем да се хвалим с християните, които са победители. Можем да се хвалим с Христос. Павел имал най-много проблеми от брати и сестри в църквата. Това е било битката на живота му и неведнъж са го представили като човек, който не може да говори добре. Абе, слушахме за теб, четохме посланията ти много силни, 7 глава, 30 стих, сещате ли се? Ама словото ти много слабо, Павле. Па ти не умееш да говориш. Ти не можеш да говориш. Ние мислихме, че си много добър говорител. Има ли такива моменти? Никой не харесва и ти го чуваш, че никой не ти харесва словото. Как се отнасяме към такива брати и сестри? Щом влезе някой, ако не е пастор, хоп, кръгом и си тръгваме. Защо мислите, че Бог не е благоволил да говори чрез някого за нас? Никога не го правете. Обичайте братята си. А когато обичаш някого, ти слушаш всяка дума от него. И той е наслада за тебе. Павел има проблем, с който се е сблъсквал още в началото та до края. Какво отношение ние имаме към тях? Ако ние не променим отношението си към другите, тогава ние сме най-окаяните хора, скъпи приятели. Тогава ние сме най-окаяните хора. Тази среда тук е пренесена от ангели, от Бог, от Святия Дух. И така, нашето присъствие тук е в небесна атмосфера. Много ми е интересно, защото тук обичам и като излеземе навън не се обичаме. Не ви ли се случило? В църквата даже може да си поплачеш. Всички са ти мили. Да, братко, здравей. Сестра, здрасти. И навън не смееш и един поздрав да дигнеш ръка. Щото, какво те свързва с тия хора? Нищо. Но Библията казва, че ние трябва да бъдем внимателни. Така, ако ние живеем в духовна среда, пренесена от ангели и Божият Свят Дух за нас, ти трябва да усъщаш Божието присъствие, което те води към обич, по-голяма, отколкото може да си представиш към ближния. Псалом 106, стих 33, отиваме към заключителни разсъждения. Със още малко стихове обаче. 33 стих, четем. Псалом 106, 33. Защото се възбунтуваха против духът му, та Моисей говори несмислено с устните си. Е, някой път, като говорят безумие хората, може да изкарат и Моисей от равновеси. Някой път казваш, как може пастора да говори такива неща? Как може подобно нещо да излезе от устата му? Кой беше най-кроткият човек след Христос на земята?
И какво говори Моисей? А, не мога да повярвам. Несмислено да говори Моисей. Винаги говорил сериозно. Ама сега беше предизвикан. Предизвикан от хората. Абе, защо ни доведе тук? Защо взехте това решение? Как можахте да ни водите в пустинята? Без ядене, без пиене, без дрехи, без нещо да сте взели някакви мерки? И Моисей излезе от равновесие. Ако обаче Моисей си стоеше в този дух, нямаше да има място за него на небето. Но Библията ни казва друго, че днес Моисей е там, защото се е научил да обича. Дори тези, които го обиждаха. И така, когато говорим несмислено, Библията казва, че нашето несмислено говорене наранява, първо Бог наранява, запомнете го, след това този, който ни слуша или към когото сме отправили тези думи. Наранен ли си? Наранявал ли си? Ще нараниш ли? Научи се от Христос да не нараняваш. Псалм 126, 5 стих Библията казва. Псалм 126, 5. Псалм 126, 5 стих четем заедно. Оние, които сеят със сълзи, със радост, ще поженат. Какво означава този текст за нас? Грижа ли те е къде ще попада семето на истината? Виждал съм хората, които не влагат никакво сърце в работата си. Виждал съм ги подобни. Виждал съм един човек как мете в програмата за тези, които чистят, нали, по улиците. Ама така мете, че както и да е. И Бог казва, тези, които излизат да сеят със сълзи, те ще имат добър урожай. Това означава да вкарваш отношение. Да те грижа кой как те слуша, как те разбира. Да си дадеш сметка какво ще правиш навън и какво ще говори, защото, брати и сестри, животът ни навсякъде, независимо дали съм в църквата, или съм някъде в света, или съм просто в някаква компания седнал, то е сеене. Животът ми е сеене. И не можеш да избягаш от това. И хората казват, или добро, или зло. Всичко, което правим, оставя своето отражение в този свят. Дали плачеш за всяко зърно, което е попаднало на добро място? Дали се интересуваш как ще расте? Или ще се оставиш, просто ще кажеш, аз направих, каквото зависи от мен. Имаш ли отношение към това? Библията ни казва, последния стих, с който завършваме, Евреи 12 глава 14 стих, някой го знае на изуст. Ако някой го знае на изуст, ще съм благодарен някой да го цитира. Добре, сега вече ще се сетите кой е. Търсете мир с всички и онова освещение, без което никой няма да види Господа. Търсете мир с всички. Приятели, търсете го този мир. Само така ще можем да бъдем запечатани за вечността. Само така ще може Господ Бог да преброи духовният Израил. Само така ще може ангелите Божии да получат команда. Този е моят народ, които са се научили да обичат. И те и по това ще ви познае света. Ако имате любов помежду си. Научи се да си отговорен. Научи се да не нараняваш. Научи се да си внимателен. Научи се да си християнин. Амин. Да благодарим за Бог, за хубавото слово. Сега ще чуваме една песен.
Ой, провален камерава. Бари светлина ясна. Оф, май спаси ясна. Tempo.
В името на Исус Христос да ни простиш като църква, като народ Божий. Помогни ни да стоим до край, Господи Исусе. Благослови семействата, децата ни, Господи. Благослови и наукръщаемите, Господи Исусе, моля ти се. Дай им сила. Промени живота ни, Господи Исусе, ела час по-скоро да си ходим у дома. В името на Исус. Амин.